Да! Са така парано. Да. Седничко с него са. Тази грива. Тази грива. Тази грива няма как да я отрежем. Мария във втори клас, помниш ли си какво направи? Отряза ти искам. Те ми се нямаше. Да, мен ме нямаше, обаче аз знам. Тя да убие човек. Тук направо. Да, и ще твърдиш, защото за някаква работа. Някакъв човекът. Тихо. Това си говорим, бе, елата на камера. Кой е това? Флашка. А, дата. Искам да гледам. Не сядам. Седни с мене. Сядай. Не. Мила, по-точно ти трябва да седнеш в мене. Като те.